Имах щастието да имам родители, които държаха да имам образование и да обичам изкуството, образование в тази посока. Така че дълги години аз се занимавах с музика и рисувах, докато един хубав ден трябваше да направя своя избор. А моят избор беше в посока рисуването. Съответно, последва кандидатстване в Художествената академия. Завършил съм рекламен дизайн. Работата беше едно от онези неща, които завладява ежедневието до голяма степен. Но любовта към музиката никога не си отиде. Имайки задълбочени познания в две сфери на изкуството, а преминавайки през това, че познавайки достатъчно добре теорията за цвета, цветознанието и как всъщност да получим хармония, желаната хармония в съчетаването на цветовете, в един момент виждаш, че абсолютно същата теория важи и за музикалните стойности. Отне наистина много време, да проверя на това мое откритие, защото всъщност първоначално си казваш съвпадение, нали? Възможно ли е да важи само за това, е чиста случайност, което е напълно, как да кажа, не е невъзможно. Последваха няколко години на много интересни години. На анализ. На двупосочен анализ. На много музикални произведения. От различни стилове, от различни жанрове. Които започвам да ги съпоставям и с картини. Следва обратния процес. Много картини, на много автори. Които са изключително хармонични и музикално звучат невероятно. Исках да го споделя с повече хора, защото мятам, че би им било интересно, което се оказа малко трудно. Тъй като за да мога дори изначално да го поясня, човек трябва да има познания или в едната, или в другата посока, още по-добре и в двете. И сме готови. Създавайки едно музикално колело, и наслагвайки го върху цветното, ние вече можем да определим и да дадем стойност на всеки един цвят или на всеки един тон, цветна или музикална стойност съответно. Процесът е двупосочен и би могло във всеки един момент да извлечеш звук от картина посредством цвета й или да извлечеш цветове от музикално произведение. Прекрасно е, че толкова много хора проявяват в последствие интерес и спрашват ми свои произведения, картини. И въпросът е, а как звучи това? И в един хубав момент, за да облегча този процес, се замислих, че всъщност би било хубаво, ако намеря начин как да го направя, хората сами да могат да анализират произведенията си, чисто автоматизирано, и да могат да извлекат звука от картинките. Така се появи вид хармони като начин за облегчаване на този процес и съответно всеки един би могъл да си го
изтегли и да го ползвам напълно безплатно. Можеш да направиш на момента снимка на пейзажа, който е пред теб и да видиш как звучи залеза, изгрева, цветето, каквото си харесаш. Или да използваш вече заснети изображения, които се намират в телефона ти. Разбира се, можем да си видим изображението отгоре и отдолу. Вече е цветното и музикалното колело, което съответно биха могли да бъдат и свирени. Реално погледнато, аз нямах никаква ясна идея къде би било приложимо това нещо. Никаква. Би ми било по-скоро интересно това да го разясня на колкото се може повече хора, които им е интересно. А те имат задълбочени познания в други посоки. Защото най-вероятно, може би, има подобно препокриване музиката с биологията. Някаква друга наука, поезия. Ама аз не разбирам от биология, не разбирам от химия. Не разбирам от поезия. Аз разбирам от това. И ако някой открие тая взаимовръзка между нещата, всъщност би ми било изключително интересно. Това би ме направило наистина много щастлив. Печалба. Не. Много, много, много инвестирани часове в това да направя това достъпно за хората. Защото аз си го разбирам, ако само аз си го разбирам, да, на мен ми доставя огромно удоволствие. Но някакси, ако успея и на още някого да доставя. Истинското богатство е да имаш приятели, които могат да те изтърпят. Ежедневно, заливайки ги с всичките си шантави, штури, налудничеви идеи, които са ти минали през главата, да имат сили да те изтърпят, да им ги разказваш, си е наистина ценно. А всъщност, докато минаваш пред този процес на опростяване на обяснението, всъщност ти правиш по-разбираемо за себе си нещата и само успяваш да намериш отговора. Нещо, което е много важно за мен и от нещата, които ми доставят истински удоволствие. Буквално е ежедневие, сутрин, когато се събудя и се проверя имейла, да установя, че съм получил имейл от художник, който е рисувал по моя фотография. Освен собствените си неща, като фотографии, графики, крафт нещата, които правя, да ги споделям, маските, които правя, публикувам всеки един етап от разработката им, как се правят. За да може, който желая, да си направи и той. Мисъл, тук не става въпрос за някакво криено ноу-хау или открил съм нещо и го искам само за себе си. Става въпрос то да бъде споделено. Аз определено съм поддръжник на споделянето на информация. Смятам, че когато споделиш знанията си с някой и той ги допълни към тези, които има, може да стигне още по-напред.